То по време спря за тази част. Той беше много добър. С него от него от Тойота, релитък дизел беше пак Тойота и минаваше... Най-изрезната черна. Минаваше... Ето ми, нанаси лобните места. Лекникът си седна отпред, че не виждам. Лобните места на нас. Ти се връзват. Абе, каре, бе! Няма да ли се скочи? Мати? Мати, мати, тука! Ма не, той е търчил тук, долу, тук, долу, е така търчи. Тати, седнал си на земята или на камък? Човек, тази гума е много добра. Мани мекото. Много на разстояние между блокчетата и коренна разлика им. А то беше само визуално съднак. Да, само на външен вид. Аз затова се очудих, че на